Така, колелото е счупено. Колело, тъй като не може да се намерим, сме го поръчали на 3D принтер. Направено от пластмаса пак. И слагаме първо колелото и след това слагаме и мотора. Колелото сме го сложили. Върти всичко. Слагаме сега болчетата и затваряме. Клапата сложихме. Сега слагаме вече меката връзка. Включихме отдолу буксата. И след малко ще видим резултата. Направихме връзките. Отиваме да палим. Чека свети все още, но оборотите вече са както трябва. Преди да забиваш и на 3 повече не може. Колата се форсирва. Сега ще изчистим грешката, правим една калибровка на клапата и сме готови с 15 минути работа. Всички майстори искаха или нова клапа, или втора употреба, или те оставяха да се оправяше и не искаха да поемат никаква отговорност. Така че не им се доверявайте, помислете, прочетете, допитайте се. Не смятам, че са много по-добри от нас.